Здравейте хора, аз съм Васката БГ и извинете, че отдавна не е имало клип, но днес ще се реваншираме, ще играем на Soccer Star. Тия, които не са чували Soccer Star, имате ето такива, така да го наречем, не знам как да го наречем, нещо като пионки, тонки, трябва... Добре, айде ще играем. И играете срещу противници и трябва да му вкарате възможно най-много голове, докато не свърши времето. Залагаме 50 коинс. Ако аз загубя, дам от моите 50 коинс, а ако загуби той, той дава 50 коинс. Така, първият той. Той е червен, аз съм сините, защото повече харесвам синия, той харесва явно повече червено. Окей. Така. Сега, тук ще направим така. Хоп. Направих му лошо, сега той ще ми вкара. Тук му направих засилка. И сега то, ако не вкара, ще има... Няма вида по-слаб играч никога, ако то не вкара се. То не вкара. Не съм виждал по-слаб играч от тоя. Я... Нямаш как тук. Охо, тук са или засилва към ония другия да подаде. Подавай, бе! А, не, то директно ми вкара. Това не е добре. За сега съм заложил 50 коинс. Което не е хубаво. Не се блъска. А, Меси. Я. О! Какво беше това тъп? Е, какво? Абе, какво е рематч? Давам рематч. То, сега ще го размажа. Та игра не съм играл давно. Забравял съм как се играе. Абе, какво се апгрейдва, бе? Така... Ще... Ще спра на паза клипа, докато разбера как се пускаше играта. Така, връщаме се. Пуснах още един матч. Разбрах как се пуска вече. Има различни турнаменти, аз пуснах този. Ай, за малко си вкарам автогол, добре. В момента върви матча между другото Бразилия и Мексико. Е, за малко. Е, то ме заклещи. Атка. Е, как се върти топката? Ще спре ли? При, адка, не се бутай. То сега ще бутне, 100%. И ще вкара. Майко. Не. Аз си пропилях шанса за това. Не се бута! За малко. Уф, така. Сега е този наред. Джоинг. Добре, пак ми вкараха. Сега ще действаме по друг начин. Хоп. Добре, защото винаги се връща в защитата това. Но съм слаб на тази игра. Не мога да разбера тактиката каква е. То сега ще се блъска. Не се блъска. Не, добре, това ме размаза. А! Това не ме размаза. Атка! Атка! Сега няма какво да направиш. Ако действаш, това ще се вкараш авто. Ана, какво ще направиш? Какво ще направиш, а? Защо действаш с това? Всъщност идеално. Сега се ето. Ето. Заклещих го. Между другото също разбрах, че не се играе докато свърши времето, защото то няма време. Играе се докато някой не вкара два гола. И тук сега и двамата заседнахме, особено ако това са... А, така. Но той не ми вкара. О, какъв красив шут с фалца.
Ако беше с другия фалт, това щеше влезе. Понеже го дарех с външния, ако беше с вътрешния, понеже аз го дарех с външния, ако беше с вътрешния фалт, това щеше да е гол. Защото това беше с вътрешния. Охо! Мерси, че ми нацели топката. Не! Какво направи го е? Но то сега закри... А! Е, сега трябва да се избутам максимално. Е, едно на едно, какъв гол вкарах, хора, видяхте ли? Какъв беше интересен този гол. Колко красив беше. Е, как бие така в мен, аз не мога. Я. За малко си вкарам. Не ме винете. Такъв съм си. Не. Всъщност да, точно му остави сега на вратата. Удрим! А, така вече съм на врата. Мерси, че ми сложи вратар. Охо, сега тук засичам. Удара. Уда се така тук в мената. Е, рикошира в това, който сега ще се премести. Не. А, така. А. Ето съм много лесно да ми вкара. Приближава се, удари го. Ха-ха, пропуск. Сега това тук, това го засилва мудро си и влиза във вратата. Ого! Сега правим така. Ще спра на пауза клипа, докато направя едно нещо. Така, приключих, то ме победи. Последна игра, последен шанс. Да направя нещо. Тук прибразил съм много силни, затова пускам на South Africa. Тук са слаби. Като например Садулах Кафето, не знам Кафето. Сега ще играем на негова земя. Айде, 1-0, какъв красив гол. Направо по цил центъра беше този гол. Това е, между другото, последен шанс. Ревансов шанс да се докаже, че не съм чак толкова слаб. Даже, всъщност, изобщо не съм слаб. Е, това защо не влезе? Това ще влезе. Подпомагам! Не, изобщо не помогнах всъщност. Сега... Да! Бутни го! Бутни го! Не! Охо! Да! Той току-що ми даде 200! Този току-що ми даде 200 пачки. Ето, first win. Първата ми победа. Защото съм много добър. Коса? А, мерси. Челя пачки. Всяко. Ага. Трябва да отваря мистериозна кутия. Добре, дами господа. Отваряме мистериозна кутия. А! Пената ли? Пената ли? Ааа! Ааа! Еее! Не! Бре, хора, отчаиващо зле съм. Е, това е прекалено трудно. Аз не съм го дарил с фалца. Охо. Ох,
Ого. Але це мені убивство така, скоро 6 го. Аз трябва да направя 10. Добре, хора, надявам се ви хареса епизода. Това беше за днес. Достатъчно май разиграх Сокър Стара. Надявам се ви хареса и абонирайте се за мен, за МБГ, за Мастер Пупи. Чао!